В миналото, преди пътищата да прорежат планината, един необичаен керван е кръстосвал стръмните пътеки на Родопите. Това е бил пътят на камилите, една забравена история за търговия, издръжливост и връзка между Беломорието и сърцето на България. Възрастните ардинци и кърджалийци все още помнят как местните търговци, наричани деведжии, са докарвали стоката си чак от Гърция и Турция с помощта на тези екзотични за нашите земи животни. Камиларството е било професия на тракийци, живеещи в Беломорието. След принудителното им изселване, част от тях се заселват в Кърджали през 1924 година, носейки със себе си не само покъшнината, но и своите верни камили. По това време Кърджали е имал шосейна връзка само с Хасково. Оттам търговците на едро са доставяли стока с камиони, а деведжиите са поемали тежката задача да я пренесат до всяко населено място в източните Родопи. Обратният път пък е бил използван за изкупуване на тютюн от местното население. Една камила е можела да носи товар до 250 кг, превързан на специални самари. Тези издръжливи животни са били идеалното транспортно средство за тесните и стръмни пътеки на планината. През 20-те и 30-те години на миналия век на товарната пяца в Кърджали са се събирали по 150-200 камили. Рано сутрин керваните са потегляли към Крумовград, Пенковски, Потиново, дори до Златоград. С изграждането на нови пътища и навлизането на модерната техника, камиларството постепенно замира. Последният керван от камили в Кърджали е видян през 1947 година. Днес пътят на камилите е само спомен, но той остава символ на една отминала епоха, на предприемчивостта и духа на хората, които са намирали начин да свързват светове, въпреки трудностите.